Има връзка между вътрешните сътресения в Ислямска държава и терористичните актове и заплахите за тях. Така арабистът Владимир Чуков коментира в Европа сутрин поредните заплахи, които бяха отправени към Балканския полуостров. В Сирия има един значим албано-горящ контингент. Буквално предния път заплахата беше призикана от убийството на лидера на този албанско-горящ контингент. Автоматично бяха заплашени хората на Балканите. Т.е. трябва да се търсят някакви връзки вътре на полето, на терена. Очевидно става някакво преструктуриране, може някой друг лидер да е бил убит. Т.е. съжаление, там ври и кипи. И това, което виждаме, въпреки че ето, водят се преговори в Астана, водят се преговори в Женева. Между прочим, и двата последни кръка бяха неуспешни. Това подсказва, че наистина, поне с днешна дата, сме далеч от разрешаването на този конфликт. И всичко това върви с добавката тероризъм. Оказва се, че много малък процент от атентатите са организирани директно от самата Ислямска държава. Само 7% от атентатите в Европа са били директно командвани от централата на Ислямска държава. Само 7%. Огромната част. Това са симпатизанти, това са хора, които са вдъхновени от Ислямска държава. Само инициатива. И са вълци единаци или хора, които имитират. И може би след това те са в някакъв контакт са влезли с централата. Тоест, те реално са се самосъздали. Според Чуков, трудностите пред най-голямата терористична групировка те първа предстоят, защото тя губи основния си източник на финансиране – нелегалната продажба на петрол. В апогея имаха доходи само от нефта между 600 и 800 милиона. Сега четем, че са около 18 милиона. Виждате, практически те имат пари. И оттам насетне, включително и групата в Афганистан, трябва сами да се издържат. Това е криза и отлив от кадри. Арабистът е категоричен, че военният отговор срещу Ислямска държава няма да помогне, а е необходимо в мюсюлманските страни да се води активна информационна кампания, за да няма терористичната организация нови последователи.